Тази седмица в Агрофорум. Възраждали се Агра. Вижте репортажа ни от 20-то юбилейно изложение, организирано от Пловдивски панаир. Само за зрителите на Агрофорум, премиерата на уникален растежен стимулатор, извлечен от свежи морски водорасли, които могат да се открият само на брега на Атлантическия океан, край Южна Африка. Използваме собствен патентован метод за екстракция на водораслите, който се осъществява под налягане, като не се използват химически методи. Събраните свежи водорасли се преработват още същия ден, за да се запази високата хормонална активност на продукта. Оттам всъщност са и неговите свойства да влияе върху бързото нарастване на корените на третираните култури. Тази година на Агра земеделските производители определено имаше какво да видят по отношение на едрата селскостопанска техника. Топ машината, която зарадва тези, които търсеха по-голяма мощност и комфорт, беше тракторът Magnum 260. Той предлага нови измерения в икономичността. Примерно, ако този трактор има един живот от 10 000 мото часа, за всеки час с 10 лева по-нисък разход, който е преизчислен към днешните цени на горивото, прави около 100 000 лева икономия за тези 10 000 мото часа. В Агрофорум ще видите още изгодно предложение за производителите на слънчоглед. За първи път предлагаме пакети от семена слънчоглед и почвен хербицид, наречен Гърдоприн плюс Голд. Интересът към този пакет е огромен. Най-вероятно, защото Гърдоприм през 2010 година беше най-добре представилия се почен хербицид. Трима късметли, абонати на списание Агрокомпас, спечелиха награди след разиграването на томбола по време на изложението Агра в Пловдив. Нашата мисия в момента, събитието на което ще станете свидетели, е да изтеглиме обещаните трима печеливши между тези 17 300 абоната, които аз имам в качеството си на главен редактор на списанието, честа да изтегля чрез една специална компютърна система. Кои са късметлиите и какви награди спечелиха, вижте само тази седмица в Агрофорум. Ще ви представим и списъка с разрешените продукти за растителна защита. Защо агрономът Пламен Лазаров ви препоръчва да го имате? Този списък дава много по-широка информация от всичко останало, което излиза на пазара. В него, освен изключително точното отразяване на регистрираните продукти, с сроковете, в които те могат да бъдат ползвани там, където има някакви ограничения, ние сме дали и допълнителна информация, която може да бъде много полезна именно на тези малки производители и хоби фермери. Гледайте Агрофорум. Ще ви покажем нови идеи за развитието на вашия агробизнес.